На 28-ми в петък тази седмица предстои да те видят твоите почитатели в Берлин. Обичаш ли срещите и пътуванията извън граница с твоите почитатели? Аз обичам обаче любимото превозно средство не ми е самолета. Откровено, ако говоря преди да паднат кулите, горе-долу на всека секунда знам какво се случва в самолета. Запознан съм с начинът на работене на мотори. Много съм веж в това. И понякога, за да мога да мирясам, ме водиха при пилотите отзад, пред всъщност. И отначало това беше нормално. И не, че можеш да промениш нещо, но имаш въображението, че ти от тебе нещо зависи в този самолет, който е, естествено, тук променя в нещата. Но вече след падането на кулите, вече и там не мога да отивам. Така че моите колеги, защото знаят, че в това отношение не съм много уред, и ме карат непрекъснато или да давам автографи, или да пия някакъв алкохол, или какво ли не. Един път си спомня, че не знам къде пътувахме, не за къде беше. За щастие, една жена беше цялата в една прокля на точки. И се срещам, че в момента, като взех фломастера, като го раздрусах, изведнъж то, нали, цялата жена беше като пипи дългото чорапче, но не се разсърди. Аз само се чудя и до края на полета, къде да се ден, защото промених и туалета и всичко. Така че обичам пътуванията, но по възможност, ако трябва пеша, бих тръгнал, само защото имам много полети. Аз имам в Русия полети до 40, до 50 полета имам. Това са 3 месеца, в който през 3-4 дена ти си непрекъснал, ти си като стюард горе-долу. И какво ли не ми се е случило по време на пътуване, от тази гледна точка не ми е любимото превозно средство самолет, макар че по статистика било най-сигурно. Спяли сте толкова пъти едни и същи любими песни, то не знам един концерт дали е достатъчно да изпеете всичките си хитове, но все пак понякога идва ли ви до гуша и може ли да се забрави текст на песен пят толкова много пъти? Всичко ми се е случило, какво ли не ми се е случило. Да не говоря, че непрекъснато микрофона може да спре, може да спрат батерии, да и било на слушалки, било. Но какво ли не, всичко става. Даже един път се подпали завесата, това, което е партийния дом, като работих, и защото тогава още нямахме такива машини за пушек. Машините за пушек бяха с нафтата, мирише на нафта страхотно, и то беше естествено някакво партийни другари бяха, и се подпали цялото чудо, взеха, конфискуваха машината на момчето, едва го оправих накрая с обо и така нататък, защото едва ли не подпалих партийния дом, който не бях причинен. Всичко се е случило. Пейки на толкова много сцени по света, важно ли е всъщност къде и за кого пеете? Мисля, че пея наистина, не случайно казах преди малко, че човек трябва да е влюбен. Даже ако ще да няма обект, тогава той е по-различен. Той е по-емоционален и той по друг начин и изказва текста, и по друг начин мисли, и по друг начин фразира, по друг начин е агресията на тона. Всичко е по-различно, когато си влюбен, така че нищо не ми остава, освен да кажа на нашите зрители, които тук сумата идиощини им наговорих, да бъдат по-често влюбени. Бъдете влюбени, има смисъл. Берлин, Флидо, какво да очакваме? Настроение, забава, емоционална среща? Ще се помъча да бъда такъв, като съм през няколко вечери. Струва ми се, че последния път, когато бях там, беше нещо, което наистина ме изненада, защото бяха хора, които са повечето музикални редактори и бяха много трудна публика. И стана така, че в момента, който свърши концерта, това на моето участие с групата, и те запяха една песен, почнаха втора песен да пеят моя, която, докато не излезахме да се поклониме и да имаме бис, не спряха, и пожелавам на моите колеги това да им се случва често. И последно, в Германия на български ли ще пеете или на немски? Естествено на български. Предполагам, може да изпея нещо на немски. Примерно даже и другата песен, която имам,
Сам Sommernachtig sah dich tanzen, dachte mir, doch ich fragte mich, habe ich Chancen? Sagst du ja. Е, прима е тук, прима. Но не знам дали ще. Така че аз имам репертуар на немски до някъде, макар че те са част от тези песни, които съм ги пял, но предполагам по-хубаво да пея на български, защото сигурен съм, че едно 80% ще бъдат българи и хора, които отдавна са се отделили от България, които ще им бъде приятно да чуят някои от тия неща, да ги върнат в детство или в някакво време, което и те са били влюбени.